Получавате електронен фиш. Камера ви е заснема превишена скорост, червен светофар или друго нарушение. Какво можете да направите? По член 189 алинея 4 от Закона за движение по пътищата електронен фиш се издава за нарушения, установени с автоматизирано техническо средство, за които не е предвидено лишаване от право на управление. Издава се на собственика на автомобила, дори ако вие не сте го управлявали. Имате три възможности в 14-дневен срок от получаването. Първа, да платите глобата. При плащане в срока размерът се намалява. Втора, ако не вие сте шофирали автомобила, подавате писмена декларация с данните на реалния водач. Фишът се издава на посоченото лице. И трета, да обжалвате фиша в същия този 14-дневен срок пред компетентния районен съд. Реално за фишове от 50-100 евро това не е за предпочитане. Но за по-висока стойност определено е необходимо да се замислите. Ако не предприемете нито една от тези опции, рано или късно глобата ще бъде прехвърлена на Националната агенция за приходите за принудително събиране. И колкото и да не ви се вярва, публичен изпълнител би могъл да удържи глобата от заплатата ви. Ако получите електронен фиш, свържете се с нас. Линкът е в профила.